Здравейте с новините по света и у нас. Тази сутрин в Хърватия беше регистрирано ново земетресение с магнитуд от 4,9. Епицентъра на труса е бил на 43 км от Загреб и на 13 км от един от най-засегнатите градове – Сисък. Междувременно страната започна събирането на хуманитарна помощ за пострадалите от мощното земетресение вчера, отнело живота на 7 души, сред които дете. Заради труса властите отмениха забраната за придвижване между отделните региони в Хърватия, наложена заради коронавируса от 23 декември до 8 януари. Продължава издирването на затрупани под отломките хора. След опустошителния земетрус, жителите на най-засегнатите градове Петрен и Сисък останаха без електричество и питейна вода. Нощта там също не беше спокойна заради нови, макар и по-слаби трусове. От цялата страна към епицентъра на труса пристигат храна, вода, хигиенни материали, дрехи и одеяла. Видяхме, че имат нужда от помощ. Идват хора от различни места и носят храна и други необходими неща. Как да не се притечем на помощ? За никого не е лесно в такава ситуация. Радвам се, че мога да помогна. Новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 1438. Направени са 8084 теста, от тях 3703 са PCR, а 4381 антигенни. Положителни са 17,7% от изследваните. Общо 5023 пациенти остават в болница. Излекуваните са 2919 души, а починалите 154, отчита един информационен портал. Страната за трите дни от началото на имунизационната кампания над 3700 души са получили първата доза от ваксината срещу COVID-19. Относно хората, които се отнасят скептично към възможностите на ваксината, професор Момеков от Българското дружество по фармация коментира, че имунизациите показват ефективност, която не е сравнима с нищо друго досега. Нито една друга интервенция не е показала такава ефективност по отношение предотвратяването на тази инфекция. Всичките ваксини са регистрирани по едни особени процедури, което означава, че те ще продължат да се изследват. Но има много други ваксини, които стигнат до пазара след проучвания, правени с 5-6 хиляди души. Това са ваксини, които идват на пазара след фаза 3 с 40 и няколко хиляди души. Днес ще бъде подписано търговско споразумение между Великобритания и Европейския съюз. Председателите на Европейския съвет и на Европейската комисия Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен ще подпишат споразумението в Брюксел. Британският премиер Борис Джонсън ще постави подпис под документа в Лондон. По-рано посланиците на страните от Евросъюза единодушно одобриха временното влизане в сила на търговското споразумение с Великобритания от 1 януари. Споразумението ще действа временно до края на февруари, защото Европарламентът няма да успее да го ратифицира до края на годината. Очаква се това да стане на извънредно заседание на 23 февруари. Очаква се британските депутати да се произнесат днес. И за финал полезна информация за столичани и гостите на София. Няма да има нощен транспорт в столицата на нова година, съобщават от Центъра за градска мобилност. Общественият транспорт ще бъде с празнично разписание в първите три дни на 2021 и по разписание за последния делничен ден на 31 януар декември 2020 година. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение, а след малко информация за времето от Павлета Терзийска. Добро утро! И днес ще продължи да духа до умерен в източна България и северно от планините и временно силен югозападен вятър. В областите, за които остава в сила предупреждение от първа степен, жълт код, поривите на вятъра ще са до 70-80 км в час. Ще се задържи значително по-топло от обичайното за края на декември. Температури тази сутрин между 5 и 10 градуса, но в местата, защитени от вятъра, ще са между 0 и 5 градуса. След обед ще е между 13 и 18 градуса. Отново значително по-низки ще бъдат температурите в северо-западните райони.
Над по-голямата част от страната ще е предимно слънчево. Значителна ниска облачност ще има над северозападните райони, където ще се задържи тихо. Слънце и в планините. Повече облаци ще има само над южните склонове от Рил Родопската област, където ще превали дъжд. Вятърът ще е силен до бурен. Остава топло за сезона с максимална температура на височина 2000 метра, около 2 градуса. И утре времето ще се задържи ветровито, но и топло. Облачността ще се увеличи и след обяд и вечерта на места, главно в югозападна България, ще превали дъжд. В началото на новата година температурите ще се понижат с 3-4 градуса. Облачността ще се разкъса и ще намалее над много райони до предимно слънчево. В събота и в неделя сутрин на места в низините и котловините ще е мъгливо. В неделя, по-късно през деня и през нощта, в Западна България ще има и валежи от дъжд. В понеделник ще вали на много места в цялата страна. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.